Здравейте, гайс! Днеска пак ще правим клип на Ranked Reload този път. Пак, в смисъл, нали? Днеска ще махаме дефектите от миналия клип. Няма смисъл да има дилей, няма нищо да има. Ще ми се чува пак клавиатурата. Надявам се да се забавлявате. Лайк, subscribe. И е време да започваме. Пак, от първата игра започваме агресив. Малко не съм загрял още, но всичко правим заради вас. Трябва веднага падна на оръжие. Окей, взехме оръжието. Няма проблем, бързо. Значи от тук взимаме това. И веднага решаваме някоя къща. Защото иначе... Ето къде тръгна да ме стреля. Така, гайс. Взимаме подобие на МК. Към откъде ме стреляха, не се вижда. О, тук има чит. О, спас. Аре, гайс, готови сме. Сега ще говорим през целия клип. Няма да сме такива мълчали като миналия път. Опа, въздух. 25. Този е мой. Този ще умре. Това ще ни е първата жертва за клипа, гайс. Ето го. GG. Първата жертва за клипа. Така. Днес сме по-агресив, защото без агресия няма как да дигаме. Малко си наредиме тук. Моля за някаква хлавенка. Охо! Те желанията се сбъдват, бе. Явиме сега. Свърп елимита. Свърп. Имаме първия ни кил за клипа. Да съберем малко материал, имаме да се стрепаме. По най-бързия начин. Ще отидем... Днеска пак ще направим една игра. Ръшкаме. Веднага. Агресив плей. Мале, нещо ме бъгна. Нищо няма проблем. Всичко е точно. Така. Тук трупаме материал. Така, сега. Тук видях, че някой пада. Не го видях само аз обаче. Така мислим. Опа, ето тук. Импулса се. Тук катериме е така нагоре. Хоп. Така. И тук. Ето тук малко. Има ли някой? Не, няма никой тук. Вижте какъв хубав чест са провъзглавени тези хора. Охо, въздух. Този е мой. Аха. За какво се взема, бе? За някакъв монстър тук. Аха. Айде де. Само ме ръшни. Ето го. Умри, бе. Не мога да го хитна. На колко кръв си, бе, пич? На колко кръв си? Ядосвам се. Съжалявам, че викам, ама се ядосвам. Да, е сега. Без помпа, знаеш кога ще ръчна? Никога. Така, бързо. Отваряме, няма помпа, няма проблем. Минита, хилваме. Моля те, помпа тук. Всичко, което искам. Какво иска повече човек от живота, освен една помпа? Там. Тук сме ние. 49 лайт. Дед. Вече сложихме един подножа. Двама, по-скоро. Така да го кажем.
Вече почти сме на половината на клипа. Guys. Така. Сега къде си, моето момче? Айде да те видиме. Ето тук някъде чух. Ага. О, така ли е? Така ли е, Ким Кардашиан? Моето момче. Той има шилд. Ама умре. Умря, съжалявам. Маля колко много хора. Ужас. Ага, да. Тридесет и три. На едно. И аз само дет съм, бе, пич. Та игра, мисля, че няма да дигнем нищо. Малко така си размачка микрофона. Съжалявам за което, леле, аз къде дойдох. Моля те, yes, добре. Не ме виждай. Вземаме това, махаме това, вземаме това. Виждаме хамер, насочваме се. Помпа, моля те, някъде тук, чест. Не, няма нищо такова, че е взел всичко. Ама абсолютно всичко е взел. 3 кила сме за сега. 6-та минута на клипа. Клипът трябва да е дълъг 15 минути. Няма проблем. Всичко, което иска човек от живота. Това. О, да, ти си мой. Ага. Ето го този. Ама къде че на другия, бе, пич? Дигнахме ли нещо? Дай какво дигнахме или какво паднахме? Моля те да не се спадали. Добре, 54%. Diamond 2. Да продължаваме. Горе-долу сме на половината част клипа. Това е идеален момент да ви кажа да лайкнете, да сабскрайбнете, да разберете кога пак ще кача клип. Сега чакаме да ми заради. Пак сме с това скинче. Че само си кемпи тук си седи. Аз не мога повярвам как умрях от такъв бот. Така да го кажа. То докато ми зареди, гайс. Айде да умире сега, като си толкова знаеш. Зареди. Няма. Не видяхме дали умря. Няма проблем. Сега сме ние. Нас не ни интересува той. Ние сме. Ако се чуват някакви странични звуци, съжалявам за това. Надявам се да не се чуват. Така че... Да. Сега чакаме да изради. Това въртленце иска да го набери да го убие. Този вижте как го емботвам. Аз съм емботен, не мога да... Кой ме Кендекс? Я пишете в коментарите. Искам да видя кой има Кендекс. Искам да напишете в коментарите кой има Кендекс. Който има Кендекс. Лайк коментар, гайс. Емботен. Ще не мога да стоя, виж. Ще някак сме добри. Гледай, ние не мога да сетаме, гайс. Ние сме най-добрите направо. Виж го, как се претона добър, виж го. Аре, гайс, време да ги мачкаме, защото са много добри уши. Скачаме. По най-бързи начин. Първи трябва да сме там. Две игри, а? Да се разкаря тук. Трябва съм аз. Yes.
Да, направо най-добрите. Аплодисменти, пич. Ти си най-добрия, да знаеш. Ей, тук има сигурно 100-150, че... Охо, тук няма никой, бе. Мисля. Окей. Това моята къща. Така, цак. О, минита, моля те, минита. Играта не ни слуша. Ето тук, планет, Big Shoot Me. Охо, благодаря ти. Каша не се маха. Добре. Където, че... Аха. О, страйкърче. Добре сме. Сега трябва да се стараем малко повече. Защото ние гай са си то хубаво, от какви сме красавци. Така, краш пади. Идеме краш пади, отиваме се биеме. Опа, малко мога да пилнало нещо при вас, ама съжалявам за което. Ей тук. Айде. Да, то аз го направих. Тук. Вижте, ние са какви сме добри. Ето така му влизам отгоре. Той прави така. Излиза от тук, нали? От тук. Не. Не! Какво? Печа... Да, бе, човек. Да. Ти бъди на 100 и после ми кажи да те убия. Да. Ами, GG, гайс, тази игра. Еми да, си казах, че това ще ни е последната игра за... Както и очаквахме, днеска са малко по-добри, ама няма проблем, гайс. Опа! Я име! Какво зърна моето велико ученце? Ме. Аха! Ти си мой. Да, точно ти. Ето тук влизам. Взимам това SMG всеки случай. Им правя макаши бомба. Не. Fuck off. Risky play. Да? Пича да ме изгърви. Вижте колко сме паднали. Глед, ние се върнахме на 48%. Какво да лафим? Гайс, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесало. Какво такова? Днеска не успяхме да дигнем много. Но пак, лайк, subscribe и до следващия път. Айде!